Животът е един безценен дар, който получаваме от Бога. Но рано или късно той се сблъсква с неизбежното и необратимото – смъртта. Намираме се в студиото на Hope Channel. С мен е пастор Агоп Тахмисян. Аз съм Емил Гаджалов. Пастор Тахмисян, ще говорим в тази наша поредица, основни учения на Библията и за това, което тук що споменахме смърта. Смъртта съществува. Тази драма на човечеството продължава вече столетия, хилядолетия. Трагедията на човечеството. Една голяма трагедия. Да. Търсим отговорите. Защо съществува смъртта? Кое е причинява? Може ли да има изход от смъртта? Това всеки ден вълнува хората Обсебва тяхното мислене, търсят някъде в бъдещето, напред какво ще се случи, как ще се случи. Има ли Библията отговор за смъртта и нейното решение? Да. Точно това ще разгледаме в тази наша беседа. Всъщност през всички времена хората просто са се стремили да направят мисълта за смъртта поносима. Защото това е най-лошото, най-страшното, най-черното и най-неприятното. Как да си обясним смъртта, състоянието на мъртвите? И в цялата история на човечеството, чрез философия, чрез религия, чрез медицина, хората са се стремяли по някакъв начин да направят така поносима тази мисъл. Но откъде да получим отговор? Можем ли всъщност да отговорим? Чрез наука, чрез философия, чрез някаква религия. Ние християните считаме, че единственият верен отговор е в свещеното писание. Даже много хубаво се е изказал френският философ Рене Декарт. Той казва, отговорът не е и в философията, а само в религиозната вяра. Значи отговорът всъщност можем да получим само по ирационален път, чрез свещеното писание. Бог Творецът, който е създал живота, само Той може да ни отговори за това. Защо има смърт и какво става с човека, когато почине. Кога за първи път смъртта се появява като факт и се настанява в човешкия живот? За първи път при двамата братя Каин убива своя брат Авел. И, вероятно родителите и на двамата са преживяли много тежко това. Но ако питаме всъщност за причината на смъртта и се обърнем към Библията, ние имаме ясен и категоричен отговор в два текста в Свещеното писание, които бихме могли да прочетем. Посланието към римляните, петата глава, 12 стих. За това както чрез един човек, грехът влезе в света и чрез греха смъртта и по този начин смъртта мина във всички човеци, понеже всички са грешиха. С пределна яснота апостол Павел казва, че причината за смъртта е грехът на човек. Грехът ни състарява, грехът ни довежда до състоянието на смъртта. Чрез един човек грехът влезе в света и последицата беше смъртта. А в още един текст в Римляни 6, глава 23 стих се казва, можем да го прочетем, ако обичате, доктор Гържал, римляни 6, глава 23 стих. Защото заплатата на греха е смърт, а Божият дар е вечен живот в Христос Исус, нашия Господ. Ако бяхме останали само с първата част на този стих, заплата на греха е смърт би било много страшно. Много мрачно, много безнадежно. Но благодаря на Бога, че съществува и втората част. А Божия дар е вечен живот в Христа Исуса. Още веднъж се потвърждава, че единствената причина за смъртта е човешкият грях. Вие не връщате назад в времето, когато Адам и Ева точно така. Извършиха а... първородния грях. Престъпват божествената Божествен, заповед и посягат към дървото за познаване да. на доброто и злото. Да. И тогава тая присъда влиза в сила, че те ще трябва да умрат, понеже са пръст, те ще се върнат в пръста. пръста, пръста да. Каква да. обаче е истината за смъртта? Тя е една мистерия за повечето хора, ако не за, да, за, за всички. За, за всички хора е една мистерия, е степен, да. една тайна. А, как трябва да, да я възприемем преди всичко като християни, смъртта? за да разберем какво представлява смъртта, ние трябва най-напред, накратко да разгледаме въпроса как е създаден човекът, как е изгрял животът. И като имаме преди, че смъртта е точно обратното на живота, тогава по-лесно ще можем да се обясним и състоянието на смъртта. Как е създал Бог човешкото същество? Това можем да прочетем в Битие 2 глава 7 стих. И Господ Бог образува човека от пръст, от земята, и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание. И човекът стана жива душа. Би трябвало да си обясним сега тези изрази и тези понятия. Значи Бог е създал тялото на човека от земна материя. Както се казва там, от пръста на земята. И действително това не е някаква приказка. А е самата истина, защото когато анализираме химичните елементи на човешкия организъм, се оказва, че те са около 15-20. Същите елементи намираме и в самата почва, в земната материя, земната пръст. И това, това е много лесно обяснимо. Човек се е ражда на 2-3 кг, 4 кг, и след това започва да расте. Става 10, 20, 50. Откъде взема материал? Естествено от храната. А къде, от къде идва храната в последна сметка? И животинста и растителната. Идва от земята, от елементите на земята. Така че Бог е създал по божествен, необясним за нас начин, като творец тялото на човека от земна материя. И след това тук в този текст се казва, че той е вдъхнал така нареченото жизнено дихание. Така, руах на еврейски. Всъщност, това е онази божествена частица, която се излъчва от Бога и внася живот, оживотворява мъртвата материя. Това е всъщност жизненото дихание или дух на много други места. Бог дава тая жизнена енергия в подготвеното вече тяло на точно Адам. Така, точно така. И то оживява. Така то ли? оживява. И оживяването този стих, който прочетохме, нарича жива душа. И човекът стана жива душа. Тоест, живо същество. Живо човешко същество, което може да мисли, да действа, да ходи и да живее. Но много е важно да отбережим тук една подробност. Не се казва човекът получи душа, а казва човекът стана душа. Тоест, комбинацията между материята, и жизненото дихание, Библията нарича дух, душа, т.е. самото завършено човешко същество. Много хора, повечето хора имат фалшивото понятие, че душата е някаква странна субстанция в човека, която при смъртта напуща човека и се вселява някъде. Не казва човекът има душа, а човекът стана, превърна се в душа, в живо човешко същество. Означава ли това, че няма душа. Нещо, което да е. Да. Моята душа, твоята душа. Да. Как Под де? душа, обикновено Библията разбира цялото човешко същество. Живото човешко същество. Да. Докато човек е жив, личността, самата личност, докато човек е жив, докато е... Е жив. той е жива душа, той е жива душа, жив той е жив човек. човек, жива личност. Това е смисъл на библейското понятие. Душа. За да, има, за да има жива душа е необходимо свързване между тялото и това жизнено дихание. Това е много важно, това свързване. Значи, Библията изтъква така тайната на човешкото същество като телесността. Библейското учение за природата на човека е телесността. Без тяло, без материя, не съществува никакъв живот. Вън от тялото, вън от. Материалната същност, живот не може да има. Някакъв безплътен живот, безтелесен. Такъв живот Библията не признава. И само при сливането на тези два елемента материята и жизненото дихание тази частица, която идва от Бога, се получава живот. Това жизнено дихание, което получаваме, то идва от Бога. Дава ли ни то безсмъртие? Да, ли е то безсмъртие? Да, да. Да, наистина, това е един фундаментален въпрос, въпросът за безсмъртието. От една страна, ние бихме могли да си представим смъртта като обратен процес на оживяването. Ако животът се е появил и изгрял при сливането на тези два елемента, тогава вероятно трябва да допуснем, че при смъртта става разделението на тези два елемента. И действително, ние ще видим, че в книгата Еклесиаст, 12 глава, точно това се казва. Можем да прочетем, ако обичате Еклисиаст 12 глава, можем да прочетем 7 стих. И се върне пръста в земята, от е дошла, и духът се върне при Бога, който го е дал. Така. Значи при смъртта духът, това жизнено дихание, нали, се връща отново при Бога. Той го е дал, но Библията не ни казва, че това е всъщност духът на Иван, духът на Стоян, духът на Петкан, а това е просто една безлична жизнена сила, божествена сила, която проистича от Бога. Бог е източник на живот и внася живот. И при смъртта тази сила, тази жизнена сила напуща човека и се вселява отново при Бога, в Божия дух. И не остава никакво така човешко състояние след това. Но фактически ние ще си обясним сега след малко именно състоянието на смъртта. Това означава, че душата не е безсмъртна, тъй като самият човек е смъртен. Казахме, че да, душата да. е живия човек. Че... Да. Няма такова. Няма вещ... естествено безсмъртие на душа. 99 на 100 от християнския свят приема, че човешката душа е безсмъртна. Това е една вековна заблуда. Една от най-страшните заблуди на съвременното човечество е това, че хората вярват, че душата е безсмъртна. Казват, човекът умира, тя отчитва в пръста, но душата не умира, тя е безсмъртна, тя се вселява някъде и продължава своето съществуване. Докато Библията казва точно обратното, че човешката душа е смъртна, човешто същество е смъртно. Е, пастор Тахмисян, не отнемаме ли по този начин и, и малкото надежда, която така е да. и желание да продължим да живеем, да. ако, ако не ни продължава нищо да съществува. Да, но Библията ни казва, че християн, надежда на всеки човек и на всеки християнин е в бъдещето възкресение на мъртвите. Това ще бъде най-великото събитие в края. Но малко по-нататък ще разгледаме ага. този въпрос за възкресението на мъртвите. Да. Интересно е, че в своя философски речник Волтер, този голям скептик, изненадано констатира, че в Библията, той казва в законите на Божия народ, не е казано нито дума за безсмъртието на душата. Нито веднъж в Стария завет не съществува този израз. Толкова чуждо е за еврейското мислене. Никъде в Стария Завет ние не срещаме думата безсмъртие. Така. В Новия Завет, когато говорим за безсмъртието, е използвана гръцката дума Атханазия безсмъртие и апостол Павел го прилага само за божеството, за никой друг. Когато говориш за божеството, в Първото Тимотеево послание, 6 глава, 15 и 16 стих, можем да прочетем това. Той го прилага само за Божеството. Да пазиш тази заповед чиста и на доявяването на нашия Господ Исус Христос, което своевременно ще бъде открито от блажение и единствен властител, Цар на царстващите и Господ на господстващите, който Сам притежава безсмъртие, обитавайки в непрестъпна светлина когато никой човек не е видял, нито може да види. На него да бъде чест и вечна слава. Амин. Амин. Значи тук апостол Павел казва, че който сам притежава безсмъртия Атханазия. Даже синодалният превод е още по-точен. Той казва, който едничък притежава безсмъртия. Което означава, че само Божеството притежава безсмъртия като свое собствено вътрешно присъщо или, както каза философите, иманентно качество. Никое друго същество в Селената. И ангелския свят, безсмъртните светове, цивилизации и така нататък. Никое друго същество не притежава безсмъртието като свое собствено, вътрешно присъщо качество. Единствен божеството. И той го поддържа в ангелите или в другите същества, докато те са послушни на Бога. Това означава, че Адам и Ева преди да се грешат са създадени без смърт, като, като безсмъртни, но условно безсмъртни същества. Условно безсмъртни. Нарушавайки условието, те губят. Те губят живота си, безсмъртието си. И ние можем да прочетем Битие 2 глава 16 и 17 стих. И Господ Бог заповяда на човека, казвайки от всяко дърво в градината свободно да едеш. Но дървото за познаване на доброто и злото да не едеш. Защото в деня, когато едеш, от него ще умреш. Интересно е, че Бог не казва: А тялото ти ще умре, а душата ти няма да умре. Цялостно умиране. Няма да съществуваш вече като личност. Нямате. Нали? Че душата не е безсмъртна в библейския смисъл, най-ясно се разбира от Езекиил, 18 глава четвъртия стих. Езекиил, 18 глава, четвъртия стих. Ето всички души са мои. Както душата на бащата, така и душата на сина е мое. Душата, която е съгрешила, тя ще умре. Да. Душата, която е съгрешила, тя ще умре. Тоест, човекът, който е съгрешил, той ще умре. Не е безсмъртна душата, тя умира. Библията не признава някаква безсмъртна. Т.е. човекът умира. Човекът умира. Ж, живата душа живата умира. умира. Представя да живе, съществува. живият човек умира. Да, точно така. Тази заблуда, тази страхотна заблуда за естественото безсмъртие на човешката душа е въведена от двама църковни отци. Ориген и Климент Александрийски. Да. Те фактически приемат философията на Платон, на древногръцкия философ Платон, който е считал, че има два смята, Свята. Един реален и един имагинерен свят. И той го нарича светът на душите. И той казва, когато една свет, душа от светът на душите напуска този имагинерен свят и влиза в едно новородено детско тяло, така се създава човешта личност. Значи това е наистина много фантастично, да не кажа, че съвременното християнство има платоническа насоченост. Съвременната християнска официална религия има платоническа насоченост. Езическа насоченост. Да. Добре, но живо ни вълнува какво става тогава с мъртвия човек, с починалия? От... Да. Отива ли той някъде? Ние знаем, да, отиваме да. на гробищата, но от тук нататък какво да. се случва? Да, да. Е Естествено, логично следва да разгледаме това. Състоянието на мъртвите. Какво става с човека, когато почина? Почине. Тук сега ще използваме два текста от книгата Еклисиаст. Най-напред Еклисиаст, 12 глава, 7 стих. Ние го прочетохме преди малко, седмия. Да, не, нека още веднъж така за яснота да го прочетем, защото ще го свържим с други стихове. И се върне пръста в земята, откъдето е дошла, и духът се върне при Бога, който го е дал. Така. Значи при смъртта става едно действително разделяне. Ако животът изгрява чрез сливане на двата елемента, земна материя и жизнено дихание, при смъртта всъщност става разделяне на тези два елемента. Пръста отива в земята, гроба, а жизненото дихание отива при Бога, който го е дал. Тоест тази енергия, тази божествена енергия, всъщност отива пак при Бога. Но пак, както ще кажем и след малко, това не е духът на някой, някой личност. Тази жизнена енергия не притежава индивидуалност. Това е просто енергия. Както тока, например, ние не можем да кажем, това е тока на електромотора, това е тока на печката, това е тока на апарата. Няма такова нещо. Така и жизненото дихание няма елементи на персоналност, на личност. Това е частица божествена енергия, която идва на Земята, създава живот и след това се отива горе на небето и се слива с общия Божий дух. И фактически човешката личност не съществува. И какво по-точно не съществува, можем да прочетем в 5, 6 и 10 стих на Еклисиаст, 9 глава. Защото живите знаят, че ще умрат, а мъртвите не знаят нищо. Нито имат за напред награда, понеже споменът за тях е забравен. И любовта им, и омразата им, и завистта им вече са изгубени. Нито ще имат вече някога дял в нещо, което става под слънцето. Всичко, с което се заеми ръката ти, да прави според силата ти. Нека прави според силата. Защото няма нито работа, нито замисъл, нито знание, нито мъдрост в гроба, където отиваш. Да. Значи, какво няма всъщност в гроба? Живите знаят, че ще умрат. Мъртвите не знаят нищо. Значи, в състоянието на смъртта. Няма познания. Те не знаят вече нищо. Случват се събития, те нямат никаква представа. След това, също и любовта им, и омразата им, и завистта им са вече изгубени. Какво са любовта, завистта и омразата? Това е вече емоционалният свят на човека, чувствата на човека. В състоянието на чов... смъртта няма чувства. Значи няма мисли, няма познания, няма чувства. Десетия стих, който прочетохме, всичко, което намери ръката ти да прави според силата, ти направи го, защото няма ни работа, нито замисъл, ни знание, ни мъдрост в гроба, където отиваш. Няма познание, няма мисли, няма чувства, няма работа, няма замисъл, няма ни какво има. Изобщо не съществува вече човешката личност. Тя престава да съществува. Ние говорим за. За смъртта смърта и състоянието на покойника в да. смъртта. Той не знае нищо. Човекът умира духовно, физически, всякак. Да. Можем ли да кажем, че това е някакво пълно небитие? Да, да. тази дума е подходяща за състоянието на смъртта. Пълно небитие. Няма никакъв задгробен живот, никакво, никакво, никакво съзнателно съществуване. Няма съзнание. Някой път в литературата това състояние на мъртвите се унагледява с електрическата кружка. Ако кружката представлява тялото на човека, а токът, който идва електричество, това е онагледим, да унагледним жизненото дихание с тока, нали, когато включиш, се получава светлина, т.е. живата човешка личност. Изключиш ли тока, къде отива тока? Той, тока го няма. Тогава го няма вече. Крушката не свети. Крушката вече не свети. Няма живот. Да, това е състоянието на човека при смъртта. Значи пълно небитие. Няма съзнателен живот. Всички приказки за това, че човекът, като умре някаква душа, някаква странна субстанция, наречена душа, напуска тялото и отива на място на така блаженство, наричат го рай или на място на мъки, наричат го ад или пъкъл. Всичко това са всъщност останки от древните митологии на гърците, на вавилонците, на персти и така нататък. Но няма нищо общо с свещеното писание. Библията не ни говори за тези неща. Даже при един особен случай, като един близък приятел на Исус почина, Христос го нагледи със сън. Можем да прочетем Йоан 11 глава, 11 до 14 стих. Това изговори и след това им каза, нашият приятел Лазар заспа. Но аз отивам да го събудя. Тогава учениците му казаха, Господи, ако е заспал, ще оздравее. Но Исус бе говорил за смъртта му. А те мислеха, че говори за потъване в сън. Тогава Исус им каза, ясно, Лазар умря. Значи в мислите на Исус смъртта прилича на сън. Както в сън човек е в пълно безсъзнание, няма никакъв съзнателен живот, като изключим, разбира се, сънищата. Състоянието на смъртта няма и сънища, така е и смъртта. Така някак си по-леко възприемаме наистина този ужас, наречен да. смърт, да заспиш в съня на смъртта. Да. Заспиваш... Така става което навява идеята за събуждане. Дали за това Христос използва тази метафора, да, това да, сравнение? Да, да. да, тази идея така е много удачна. Както от всеки здрав сън има събуждане, така и от смъртния сън, иска да каже Исус, ще има събуждане. И това събуждане е най-великото събитие, ще бъде в цялата вселена, както Библията казва, възкресението на мъртвите в последния ден. И това е истинската християнска надежда. Християнска надежда, тази, която Библията ни дава, не е някакви богословски школи. Надежда е, че един ден Господ ще възстанови всички, които са починали с вяра в Него, с опростени грехове, с уредени сметки с Бога и с съчовеците си, като покаяни хора, като покаяни християни, ще получат нов живот, безкраен, безсмъртен живот. Те ще получат наистина едно безсмъртно тяло. Един вечен, безкраен живот. В кой момент казахте ще се случи това? Това ще се случи при второто пришествие на Исус Христос. Мъртвите ще, възкръс, ще, възкръс, ще бъдат Да, С нетленни тела, ни каза апостол Павел. Той развива а, така своята теза, особено в първото послание към Коринтяните, 15 глава. И аз бих е нарекал тази глава дисертация върху Възкресението и човешкото естество. Но най-напред нека прощем два текста, които са много важни в това отношение. Евангелието от Йоан, 5 глава, 28 и 29 стихове. Това са думи на Христос. Не дейте се чуди на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа му и ще излязат. Онези, които са вършили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. А Христос говори за две възкресения. Тези, които са вършили добро, ще възкръснат за вече живот. Тези, които са вършили зло и така са починали като непокаяни за вечно унищожение. Това са най-авторитетните думи на Исус Христос. Не се чудете. Иде ден, иде час, когато всички, които са в гробовете, ще излязат от там. Ето това е великият ден на възкресението. И можем да добавим, да допълним и да приключим с думите на апостол Павел в първото послание към Солунците, четвърта глава, 13 до 17 стих. Не желаем, братя, да останете в невидение за онези, които умират. Или пък да скърбите, както другите, които нямат надежда. Защото ако вярваме, че Исус умря и възкръсна, така и починалите в Исус Бог ще приведе заедно с Него. Защото това ви казваме чрез Господното Слово, че ние, които останем живи до Господното пришествие, няма да изпреварим починалите, понеже сам Господ ще слезе от небето с повелителен вик, при глас на Рахангел и при Божия тръба, и мъртвите в Христос ще възкръснат по-напред. После ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците, да посрещнем Господа във въздуха. И така ще бъдем винаги с Господа. Да, тук Павел иска да утеши онези вярващи в Солнца църква, които имат близки роднини починали. Той иска да каже, че един невярващ човек трябва да изпадне в пълна, безотешна скръп когато близък, любим човек почине, защото той не вярва, че ще има вече някаква среща. Докато при християните не е така. Колкото и тежко да ни е, и на нас ни е тежко, когато близък човек напусне, но не е така, както е при невярващи. И защото той казва, ще дойде Христос и чрез Неговата сила всички, които са с вяра са склопили очите си, ще получат вечни нетленни тела. След това той казва, тези пък, които са стане живи, това последно поколение, което живо, живи ще посрещнат Исус Христос. А пропо, ние разгледахме този текст, когато говорихме за второто пришествие, ще бъдат преобразени мигновено в нетленни тела и тези две групи ще бъдат съединени и ще бъдат грабнати нагоре, там където е Христос с ангелици, да посрещнат нашия Спасител. Ето, това е Великото Възкресение и от този момент започва вечният живот. Както ще видим, на една обновена земя. За да приключим още нещо, Библията споменава няколко интересни израза. Тя говори за някакъв ад, говори за а, някакво огнено такова унищожение, пъкъл. Тогава какво представляват тези изрази на Библията: Хадес или Адис на гръцки, шеол на еврейски, нали, гроб ад. Дубка, яма и огнено унищожение, пъкъл. Следващия път ние трябва да си изясним тези изрази, за да има пълнота на разбирането за състоянието на смъртта. Ще говорим за тия популярни Те, термини. Да, точно така. Отиване в ада, в пъкъл, в горение горени в огъня. Какво представляват тези неща? Това ще видим следващия. Благодаря ви, пастор Тахмисян. Скъпи приятели, разгледахме тази важна тема за смъртта mm. и за живота след смъртта. Имаме уверението на Библията, че смъртта не е последната дума в човешкия живот. Когато Исус Христос се завърне втори път, ние имаме шанса и вероятно и привилегията да бъдем възкресени и да получим този дар на безсмъртието който Адам и Ева, нашите първи родители, са изгубили в рая. Положете надеждата си и доверието си в Исус Христос, който има силата да ни възстанови, да ни пресътвори в нови създания за оная вечност, която е обещал.